Трябва ли ти акумулаторен такер? Въпросът е дали да си вземеш скъп акумулаторен такер или можеш да минеш с механичен. Отговорът зависи само от твоята работа. Акумулаторният такер на Novus не е за всеки. Той е скъп, по-тежък е от другите и да, трябва да зареждаш батериите. Но той е истински звяр и е незаменим в определени ситуации. Кога задължително ти трябва акумулаторен такер? Когато се сблъскаш с твърдо дърво, голям обем работа и ти трябва свобода на движение. На обекта, на покрива или извън работилницата. Нямаш контакт, а ти трябва сила. Акумулаторният такер ти дава абсолютна свобода, без да се оплиташ в кабели. Когато имаш твърди материали, трябва ти за да ковеш в OSB, шпертплат или твърдо дърво. Само мощта на тока може да ти гарантира еднаква дълбочина на всяка скоба, без да влагаш собствена сила. Когато имаш много работа, трябва да ковеш часове наред. Акумулаторният такер те спасява от умора и болка в ръката. Има настройка на дълбочината и режим на непрекъсната работа. Само задържаш спусъка и ковеш наред. Ако си професионалист, работиш навън и ковеш твърдо дърво, акумулаторният е твоето спасение. Ако си ентусиаст, можеш и с механичен. Разгледай пълната гама такери на Novus в Ташев Галви.